Театър на съучениците. Това е най-новата трупа на софийската сцена. Едно от уникалните на софийската театрална сцена, т.е. трябваше да добавя, едно от уникалните неща в нея е, че е съставена изцяло от незрящи хора, бивши и настоящи възпитаници на училището Луи Брайл. Мой гост сега е Димитър Захариев, който е един от актьорите в премиерната постановка на тази трупа. От игла до конец на Станислав Стратиев. Добро утро! Добро утро. Трябваше да си имаме още двама гости. Очакваме ги да влезнат всеки момент в нашото студио. До тогава с теб, Митко, минавам на ти, защото така решихме да си говорим. Ще си поговорим малко за това как мина премиерата. Ами премиерата мина по нашите очаквания много добре. Всички така много се вълнувахме преди това. То по принцип нали, е нормално да се случват такива неща. Още повече, че някои от нас бяха за пръв път на сцена. Ти ли си един от тях? Ами да, на театрална сцена, иначе аз се изявявам в други области по принцип. В какви? Разкажи ни нещо повече за теб. Работя, може би, 15 на години като диджей, радиоводещ и така. Супер. Значи това предполагам, че по някакъв начин ти е помогнало така за сценичното поведение. Да, за сценичното поведение и да избегна тая сценичната треска. Имаше ли все пак така сценична треска? Ами да, защото то всеки път е различно с нещата. Да, пък и все пак самото изкуство е различно. Да. Театъра, сцената, различно. Микрофона, радиото, там никой не те вижда. Пък на сцената всички те гледат, всички погледи са вперени в теб. Добре, как мина премиерата, за състава? Разкажи ни малко повече. Всички бяхте ли притеснени? Хората как ви възприеха? Ами, аз мисля, че хората би трябвало да са останали доволни. Поне такава беше реакцията на публиката, за което и благодарим много. Снощи залата се напълни. В последния момент даже имаше желаящи да дойдат. Много хора така се отзоваха, дойдоха да ни гледат. А за трупата всички, затова нали, така се казва театъра на съучениците, защото всички сме завършили едно и също училище, 3 поколения. Виждаме те в момента, имаме един екран тук, виждаме кадри от едно участие от твоята роля в постановката. Да, извинявай, ще прекъснах. 3 поколения сме долу-горе на една сцена, завършили училището и получават се нещата интересно. Точно преди така старта на премиерата, зад кулиси шегувахме така да разпуснем напрежението. Но получи се. Това, което очаквахме ние, стана. От тук натам ще продължаваме напред. Как изобщо дойде идеята да се състави такава трупа? Ами, значи тя идеята не да се занимавате с театър изобщо? Тя не е от вчера, от днеска. Ние специално в този състав репетираме от септември месец. Но като идея нещата са много отдавна. Нашия ръководител, така да го наречем, Владо Кацарски. Да, който всъщност е и режисьор. Да, и режисьор, един от режисьорите. На постановката. Той самия като ученик с другия ни режисьор Гелдар Славчев, който пък е бил негов учител, са правили в училище театър. После Владо правеше с нас, ние докато бяхме ученици. Аз съм играл Бай Ганьо тогава. Познавате се отдавна, знаеш. Да. Ами, Гелдар е бил учител на Владо, Владо е наш учител и така станаха нещата, че се събрахме сега, през лято. Той ли ви събра и как изобщо се спря точно кои хора да участват? Как стана всичко? Ами, за останалите не мога да кажа как ги е избрал. На мене ми се обади и каза, искаш ли да правим това, което правихме едно време. Аз първо го предупредих, че 15 на години не съм учил нито един текст на Изус и не знам дали ще се получат нещата. Това ме беше най-страх, но се получи.
Това ли е най-сложното с текстовете на изуст или проблемите, с които се сблъскахте, са така основните проблеми, с които сте се сблъскали, е всъщност това, че сте незрящи? Не, такъв проблем аз лично нямам. Що се отнася за движение по сцена, аз казах и пред вашата телевизия онен ден, че вече не ме е страх от текста ми, ме е страх да не падна от сцената, защото един път сънувах, че падам. Да, точно така. Значи вече сцената си е сериозно предизвикателство. Да. За всеки човек. Абсолютно. И ще гониме по-големи сцени и страната, не само в София. Това ли ви е така амбицията? Желаете ли да продължите да се занимавате с това нещо и за в бъдеще? И не само за тази постановка, с която казваш, че ще пътувате, ами и с други неща ще продължавате ли да творите? Ами да, ще има. Владо започва да пише нови неща за нас. Той сега ще ни разкаже, защото всеки момент ще влезне в студиото. Влиза, чувам го и аз, че е наблизо. Разкажи ни малко за твоята роля. Ами, моята роля е така 3 в 1. Аз съм Три персонажа. Да, аз съм един човек, който играе 3 неща. Първо съм бюро информация, нали, на тотално незаинтересования човек. След това съм майстора, много заетия човек, който не обръща особено внимание на човека срещу себе си. И след това съм един шеф на клон. Трудно ли е да се играят 3 роли наведнъж? Не ми е трудно. Аз мога да влизам така от роля в роля. Не е особено трудно. Имаме си вече още 2 гости. Бих желала да ги представя на нашите зрители. Това е един от режисьорите, Владислав Кацарски, който е в кавички, разбира се, виновникът за всичко това, което се случва. И също така режисьора Анелия Велинова. Добро утро. Радвам се, че успяхте да стигнете. Здравейте, след тежката битка вече сме тук, да. Да, само ето така, ако може малко столчето напред, има още малко място, да ви виждат по-добре зрителите. Аз съм се облякал не много цветно, но надявам се, че излезе нещо. Разбира се, важното е да се виждате вие, пък дрехата, няма проблеми. Ами ние до сега си говорихме с Митко за неговите преживявания, за това как е минала премиерата, но бих искала съответно и от гледната точка, от режисьорската гледна точка, вие да ми кажете, доволни ли сте, радваха ли се хората, усмихнати ли напуснаха залата? Сега аз не съм доволен. Защо? Защото аз съм един човек, който много трудно е доволен от това, което е направил. Не съм доволен, защото знам колко са способни, знам колко имат в себе си като потенциал, а това, което дадоха с нощи, беше... Те, разбира се, се раздадаха изцяло, но понеже на тях им е първа премиера... Точно така, аз свършах да кажа. Имаше малко... притеснение, със сценична сигурност. треска, и което е пък най-хубавото, че гафове почти нямаше. Нали знаете, има в театъра нещо, което се казва, станаха едни гафове, но само ние си ги знаем. Точно така. Да, не, гафове почти нямаше. Но не такъв благодарен текст, общо взето се предполагаше, че ще играем по-добре. Защо? Какво не им достигна? Какво според вас? От кое точно не сте доволен? Спекоха се в интерес на истината. Изглежда ли са притеснени? Не. Аз мисля, че никой долу не разбра, но аз се вбесих просто, защото знам колко могат. Димитър беше на висота, между другото. Не, че е тук. Аз вечерта не, че са така да говорим за хората, които отсъстват. Конското им го прочетох с нощи. Така с благодариви смутаняци, общо взето беше ясно за какво става въпрос. Театър на съучениците е една много способна трупа и тепърва ще видят зрителите много хубави неща от нас. Чудесно. Митко точно това ни разказа, че възнамерявате да продължите да се развивате, да творите като трупа, което е много хубаво. Бих искала да дам, тъй като не ни остана много време, за съжаление, да дам малко и на Анелия думата. Разкажете ни малко как се роди, не как се роди идеята, а защо избрахте точно комедийния жанр, за да направите така, за дебют на трупата? Защото е по-труден и за да покажем, че можем. Така ли? Не си ли поставихте една много висока летва? Наистина комедията е много труден жанр.
като за първи път. Но като имам предвид Влади и мене, че ние винаги дигаме високо летвата и дори да постигнеш, дори да не е максимум, пак ще бъде високо. Аз четох едно интервю на Владислав, в което той казва, че умишлено, съвсем умишлено е било това, защото сте искали хората да се смеят, а не по някакъв начин да се чувстват, как да кажа, натъжени от това, че трупата се състои от незрящи хора, да стреснати. Това е един от моментите. Другия е, че той е автор на текста на драматургията, двете части. Третата е на Станислав Стратиев. И самият той има чувство за хумор, така че не е възможно да напише. Има нещо друго. Значи българското общество още много дълго време ще открива топлата вода. Българин като види сляп човек и се шашка. Така е. Това, значи, по света Стиви Лондър, Рей Чарлз, Андрея Бочели, все едно такива хора за българина няма. Значи той и вика, как го правиш това нещо? Значи още не са ме питали как като не виждам си правя децата. Аз това... но този въпрос ще дойде, бъдете сигурни, това е логично. И си го мисли, 90% от българина си го мисли. Самия факт, погледнете на какво прилича държавата България, само като се построи един тротуар. И на Бъкстон тротуарите бяха скосени, сами на един ремонт си ги направиха както си трябва, нали, високо, така, ако е възможно, нали, като паднеш да си щупиш нещо, глава, крак. И за всички хора е трудно, за нас. И вече за нас не е трудно, защото ние се забавляваме с тази работа цялата. Нали? На мен ми харесва един ваш цитат, който четах в същото интервю, че не вие имате проблем с зрението, а хората имат проблем с вашето зрение. Разбира се, да. Това е една много хубава мисъл, просто наистина надявам се много хора да я чуят и да я осмислят, защото е точно така, в крайна сметка. Това е смисъла на доброто. Зрящите хора са абсолютно толкова здрави, колкото и всички останали. Само искам да кажа, че театър на съучениците не парадира с това, че изпълнителите му са незрящи. Слепи, както аз ги наричам. Театър на съучениците се опитва да прави изкуство, за да може да направи една симбиоза между себе си и публиката и да разруши оная стена, както казваше Дамян Дамянов, лека му пръст между нас и хората, която не ние сме издигнали, за да можем да... Надявам се искрено наистина тази стъпка, която за първи път се предприема в България, поне аз доколкото знам, така наистина да допринесе за разрушаването на тази стена. Аз ви пожелавам успех, за съжаление времето ни изтече, но ви пожелавам успех и за напред, да продължавате да се развивате като млада трупа на Софийската театрална сцена, да покорявате и други сцени, разбира се, извън столицата, и винаги сте добре дошли тук да представите това, с което се занимавате в момента. Само две думички още да кажа. Ние нямаше да може да осъществиме това, което е наша мечта, и ние го реализирахме благодарение на децата и на много хора, които се опитаха и ни помогнаха. Дали морално, дали правеха нещо с ръцете си, дали дадоха пари. Човек сам не може, и да може не бива. Затова Славянска беседа ни приюти, Лайонс Клъб, София Витоша също. Това са ни хора, които наистина с открити сърца застанаха зад нас. И аз им благодаря. Благодаря ви много. Продължаваме с рекламите по BBT.